трима българи са задържани във Великобритания по подозрение, че шпионират в полза на Русия. Арестът им е част от мащабно разследване за проби в националната сигурност на кралството, съобщават британската медия BBC. По информация на Нова, до задържането се е стигнало след сигнал на разследващия журналист Христо Грозев. С последна информация включваме сега кореспондентът ни от острова Павлина Трифонова. Поли, здравей! Здравейте! Арестите са извършени в началото на февруари, като според очевидци и по техните спомени, дома на Катрин Иванова и на Бисер Джабазов, които всъщност в живота са двойка, освен и бизнес партньори, е бил наблюдаван от цивилни полицаи продължително време. Част от тях са седяли в бус, паркиран точно срещу квартирата им в северозападен Лондон, преди да се стигне до арестуването им и за и притърсването на имота, който те са обитавали. Третия задържан, Орлин Русев, пък се е намирал в къща за гости в пристанищния град Норфолк, която е била собственост на българска бизнес дама. Даже ще съобщава и нейното име, Ирина Първанова. Къщата за гости обаче не е функционирала. На практика той е живеел там сам и се твърди от съседи, че не се е показвал много, но според медийни публикации в жилището, което обитава, е открита техника за фалшифициране на документи. Освен това, е бил забелязана и сателитна чиния, че той се опитвал да сложи сателитна чиния. Част от бизнеса на този човек на Русев всъщност е свързана с прихващане на данни. В миналото той имал бизнес с Русия, а също така, според медийни публикации, е бил съветник в българското енергийно министерство. Те са били арестувани от група от 5 души по закона за националната тайна. Много сериозен закон е този, който англичаните многократно променяха заради намесата на Русия във вътрешните дела на Обединеното кралство и най-вече заради отравенията на бившите военни руски разузнавачи Скрипал или Финенко в миналото. Буквално преди месец имаше последни промени, които развързат ръцете на службите да следят зорко хората, които се подозират, че работят за руските тайни служби. За ареста стана известно чак сега, тъй като последно в Централния наказателен съд вчера е гледана мярката за неотклонение на Катрин Иванова. В българската общност те са познати като хора, които помагат на сънародниците. Може да се каже, че са били нещо като лидери, защото са им осигурявали обучение по английски език на безплатни уроци или достъпни цени, благодарение на европейско финансиране. Но вижте още в следващото видео какво се знае за тях тук и какво не се знае. Здравейте на всички, аз съм Катрин Иванова от Българска социална платформа. Това е Катрин Иванова, на 32, живее във Великобритания от години. През февруари тя и още двама български граждани, Орлин Русев и Бисер Джамбазов, са задържани от властите на острова по разследване за шпионаж в полза на Русия. За случай обаче се разбира едва сега, след статия на BBC. Колкото и да е така неприятно, ние научаваме за това от иначе една безспорно много сериозна медия, каквато е BBC. Не сме били информирани за задържането през февруари месец. Посланник Крайков обясни, че това е възможно, когато гражданите сами са отказали помощ от родината си. Хипотезата ми е, че това се дължи предимно на нежеланието на самите задържани да бъдат информирани за тяхното задържане. Според информацията в британските медии, при обиските по разследването са открити фалшиви паспорти, лични карти за Обединеното кралство, България, Франция, Италия, Испания, Хърватия, Словения, Гърция и Чехия. Информацията, която може да бъде намерена за тримата българи, не е много. От профила на Орлин Русев в LinkedIn става ясно, че от 2008 до 2009 година той е бил съветник в Министерството на енергетиката ни, в мандата на тройната коалиция. След това се премества в Обединеното кралство. За другите двама информацията също не е много. Базата данни, с които ние разполагаме и която като цяло е доста подробно, жената, тази Катрин Иванова, се явява като член на изборна комисия
към 21 година. Става дума за излъчен не от държавата, нали, държа да кажа. А от Фейсбук става ясно, че заедно с Бисер Джамбазов са предлагали курсове по английски език на българи. Всички тези, които живеят в източната част на Лондон, вече ще могат да се възползват от нашите безплатни курсове по английски език. Според посолството ни, Бисер Джамбазов също е бил член на изборна комисия, но не като представител на държавата. Участието в изборния процес и то на няколко пъти като членове на секционни комисии създава най-големи притеснения сред сънародниците на острова, тъй като до момента всъщност Кралската прокуратура е повдигнала обвинение на тримата ни сънародници единствено за фалшифициране на документи. От тях са намерени 19 документа, които са били фалшиви за различни европейски държави. Твърди се, че те са имали за задача да шпионират обекти не само в Обединеното кралство, но и в Германия и Черна гора, заради които те често са пътували в чужбина. Аз говорих с няколко сънародници, които ги познават, но отказват публично да застанат пред камера, за да разкажат техните впечатления. Тяхното усещане обаче, че тези хора всъщност имат добри контакти в България, макар те да не са били идентифицирани като представители на нито една политическа партия в тези секционни комисии, което е малко странно, защото обикновено на председателски позиции се слагат хора, които са представители на парламентарно представени политически сили в България. Това, което са открили полицаите в техните квартири, е, че те са притежавали и фалшиви журналистически карти, дори облекла на каналите Discovery и National Geographic. Те смятат, че са ги използвали за прикритие, за да вършат своята дейност в полза на руските служби, но някои бивши служители на контраразузнаването дадоха интервюта пред британските медии, които казаха, че смятат, че те не са много високопоставени служители в иерархията на разузнавателните руски служби. Най-вероятно са били логистична помощ, която осигурява фалшиви документи. България и друг път е била намесвана като трамплин или логистична база на всъщност истински руски шпиони. Знаеме, че и покрай историята с Христо Грозев и дори с случая Скрипал се твърди, че някой от наетите да свършат мръсната работа в Обединеното кралство, всъщност или са идвали в България, или са разчитали на документи и на подпомагане от страна на български граждани. Тук български сънародници припомниха, че на минало годишното честване на 3 март в българското посолство дори са се появили група хора с руски знамена, което е създало така напрежение, но като цяло в българската общност наистина има много силни застъпници на Русия. Това се вижда и в изборните резултати през последните години. Поли, гласува се много ясно за политическа сила, която колеги, е свързана с Русия. Колеги, не ме чува. Да? Чуваш ме. Добре. Искам много бързо да ми кажеш. Благодаря ти за тази подробна детайлна информация. Видяхме видеото и на Мия Димитрова. На финала обаче, понеже постоянно въртим публикациите от медиите в Великобритания, вече започнаха анализи на различни експерти по темата. Първо, това е сериозен сигнал към България. Службите да се задействат, да разкрият точно за какво е ставало въпрос. Има производство от март месец, доколкото знаем ние тук, разследване на нашата прокуратура. И въпреки това, сериозен сигнал към българските служби. Който сигнал обаче е можело да ни възпрепятства и за влизането ни в Шенген. Това е една от така сюжетните линии, която се развива като анализи в България в момента. Какво се чува от българските медии? Как се представя тази история, която е безспорно водеща в медиите във Великобритания? Ами да, тя се представя точно в този контекст, че България винаги се е възприемала като троянски кон на Русия и по този начин това е просто още една лъжица катран в чашата смет, колко ние сме готови и колко добре се сътрудничим, защото наистина е много притеснително. Трима български граждани, дори да не са искали да бъде информирана българската държава, в продължение на месеци да не се знае, че те са замесени в толкова сериозна схема, поне според досегашните медийни информации, и да няма адекватен отговор веднага на минутата. Какво се знае от българска страна? Българската страна
сътрудничила ли, как е сътрудничила. Да, наистина, темата с обвинението и в шпионаж и в Англия много трудно медиите добират информация за нея. Но когато има вече постигане в съда, нещата стават ясни. Нещото обаче, което е по-притеснително... Поли, приключени времето. Поли, благодарим ти. Държим връзка с теб в новините. Очакваме да видим и какво ще се, как ще се развият събитията и през днешния ден с повече информация и включително тук от нашите служби. Очакваме